Въпреки духовната свобода по време на управлението на Демократическата партия, Устаз Бедиузаман Саид Нурси все още беше влачен от изгнание в изгнание, от съд на съд. Той пристигна в град Истанбул на 21 януари 1952 година, за да даде показанията си като подсъдим по делото, което беше заведено в Истанбулския висш наказателен съд. Той впоследствие се настани в хотел Акшехир Палас, който се намира в Сиркеджи. Това конкретно съдебно производство е широко известно като делото Младежки наръчник. По време на процесите той ще бъде защитаван от някои от най-известните и уважавани адвокати на Истанбул, а именно Сенюдин Башак, Мехмет Михри Хелваджоглу и Абдурахман Шереф Лачинфари. Производството приключи с оправдателна присъда на 5 март 1952 година по време на третото и последно изслушване. Председателят на съда Нефи Демирлиоглу и съдиите Хилми Даваслъгил и Бурханетин Ертюрк бяха членове на съдебния състав, който произнесе това решение. 8 години след оправдателната присъда, революционерите от 27 май разпитаха главния съдия Нефи Демирлиоглу, искайки да знаят защо е оправдал Бедиузаман. Главният съдия Демирлиоглу отговори, заявявайки: "Да, аз го оправдах, защото разследвах изцяло целия инцидент. Аз лично взех показанията от всички свидетели и въз основа на моето съвестно убеждение произнесох присъдата си." Ето го младежкия гид, който отново ни представя нещо наистина вълнуващо. Аз лично присъствах и на втората сесия и след това всички онези улици, всички околни пространства пред голямата поща в Сиркеджи бяха абсолютно претъпкани с хора. Едва успяхме да избегнем да ни блъскат насам-натам. Ами беше наистина прекрасна сцена, която се беше разгърнала там. Време. Той ни попита: "Къде учите?" Тогава му показахме точното място. "Познавате ли Истанбулския юридически факултет, като влезете на площад Беязит?" Посочихме го, казвайки: "Тук учим ние." Той каза: "Преживях много трудности точно тук, на това място. Именно по време на инцидента от 31 март той беше изправен пред съда. Точно там, в същата тази сграда. Така че той със сигурност е имал предвид именно това конкретно събитие." Той каза: "В момента се намирам в Фатих. Моля, елате да се срещнем там." По онова време Устад Хазретлери беше пристигнал в Истанбул специално заради процеса, известен като Младежки водач. Той стоеше съвсем близо до Фатма.